няколко точки, които са свързани с правата на хората към техния създател и между самите тях. Защото исляма е религия на правата и задълженията. Днешните общества са заложени на философията, искат техните права, но не знаят какви са техните задължения. Исляма нас ни учи, че ние имаме права, имаме и задължения. Имаме права, които трябва да вземем, но имаме права, които трябва да дадем. Първото право, което ще засегна, това е към хората и правото на хората към Аллах. Аллах Азза ва Джал, всемилостивият, милосърдният Създателят, който ни пати на този свят, за да ни изпита. Какво е неговото право към нас, към неговите раби? И какво е нашето право към него, Аллах Азза ва Джал? В хадис, един ден, когато пратеника саллаллаху алейхи ва саллям стоеше с Муаз ибн Джебел, му каза: я Муаз, знаеш ли какво е на Аллах Азза ва Джал към хората? Каза Муаз: Аллах и неговия пратеник най-добре знаят. Вижте отговора. Аллах и неговия пратеник най-добре знаят. Без да се дават лични мнения по въпроси, свързани с религията. Тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям каза: я Муаз, правото на Аллах Та'аля към хората е да слушат единствено на него и да не съдружават с него. Казва: а знаеш ли какво е правото на хората към Аллах? Каза: Аллах и неговия пратеник най-добре знаят. Каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, казва: правото на хората към Аллах, ако изпълнят това, да служат единствено на него и да не съдружават с него, да не ги наказва и да ги вкара в дженнета. Аллах не иска да ни измъчва. Аллах е всемилостив към неговите раби. Този, който дава препитанието на птичките, на всички твари по земята, дори на насекомите, които са сред скалите, на растенията, на животните, на всички тези безбройни живи същества в Вселената, този, който дава на тяхното препитание, не иска да ни наказва. Той е всемилостив към нас. Той иска единствено от нас да бъдем признателни към него. Затова казва Аллах Та'аля в Корана, обръщайки се към нас с упрек. С упрек казва: ма яф'алу Аллаху би'адаб ин шакартум ва амантум. Аллах за какво му е налаг да ви наказва, ако сте признателни и повярвахте? За какво му е налаг Та'аля да ви наказва, ако сте признателни и повярвали? Аллах Та'аля иска да сме признателни, да усетим благата на Аллах Та'аля върху нас. В сура събитието Аллах Та'аля иска да ни събуди, да почувстваме благата на Аллах върху нас, казвайки: нахну халакнакум фалаула тусаддикун. Ние ви създадохме, защо не повярвахте? Казва: ние създадохме, не виждате ли семето, което изливате? Вие ли го създадохме или ние? Всички ще дошли от една капка. Дори не от тази капка. В тази капка, в която има милиони сперматозоиди, един от този сперматозоид е ви оттам. От една частица. Не виждате ли? Кой ви създаде? Не виждате ли водата, която пиете? Ние ли спослахме от облака или вие? Ако пожелаем, чехме да я сторим солена, какво ще да правите? Но не сте признателни. В Йордания има едно море, се казва Мъртво море. Водата е толкова солена, че ако твоите очи бъдат напръскани с нея, отекаваш директно, не можеш да гледаш. А как може да се пие тази вода? Но Аллах Та'аля от него самил стори сладка, питейна вода за нас хората. И когато спре дъжда, всички ние казваме на хората да дигнем дуа към Аллах, защото човека е заложен от него, когато изпадне в трудност, да се връща към Аллах. Но ние не усещаме тази благодат на водата. Нашите братя в Сомалия днес, поради липсата на дъжд и суша,
1 милион души са застрашени от глад. Ние бликаме от вода, бликаме от живот, бликаме от блага. Аллах тя иска от нас да сме признателни. Не виждате ли растенията, които сеете? Ние ли ги караме да поникнат или вие? Отново благо. Затова, скъпи братя, трябва да бъдем признателни към Аллах. Това е правото на Аллах към нас, хората. Аллах иска през деня да му се поклониш 5 пъти, по 5 минути, да застане сутрин, 5 часа на сутрешната молитва и да кажеш Аллаху Акбар, Аллах е най-велик, и след тази молитва да се отправиш по краищата на земята и да търсиш от благодата на Аллах. Аллах иска на обетната молитва да се върнеш, след като си направил грешки и те се привързал към землиното, отново да кажеш Аллаху Акбар, аз съм временно на този свят, аз няма да служа само на тази земя, аз имам задължение към Аллах. На Икиндия на Шалете по 5 минути да изразиш благодарността на Аллах Тяля. А няма по-голяма благодарност от намаза. Намаза, който е основата на исляма. Намаза, който казва пратеника салалаху алейхи ва салям, договора между мен и тях е намаза, който го наруши, е излезна от религията. Първото нещо, казва пратеника салалаху алейхи ва салям, на съдния ден е намаза. Ще бъде питан човек за намаза. Ако там успее човек, успяват по всичките дела. Аллах иска да му се поклоним, да му се благодарим. Иска да го веем в месец Рамадан от 12 месеца, 1 месец. Благодарност към него, с искам за него и всички тези ибадети се връщат с ползи за нас. Говорили сме за безбройните ползи на намаза, на уруча, на закята, на хаджа, на всички ибадети. Аллах тя иска да сме признателни. Второто право, което ще засегна там от 2, това е общественото право. Защото Аллах тя, създавайки човека, го направи социално същество. Не го направи капсулиран, не го направи единичен, индивидуален, направи го да живее сред хора, да расте сред хора, да се възпитава сред хора, да общува с хора, да се изгражда с хора, да запада с хора. Всичко става с хора. Човека е социално общество. Исляма, идвайки, организира връзките в това общество да бъде здраво, да бъде силно, да бъде укрепено, да бъде според нормите на Ахкаля. И сред хората, най-голямото право на нас, скъпи братя, към хората, това е правото на нашите родители към нас. Навсякъде в Корана Аллах Азза ва Джел, споменавайки добрината на родителя, го свързва със служението на Аллах. В сура Бакара. И взехме обет от синовете на Исраил да не служите на друг освен на Аллах и добрина към родителите. В сура Жените. И служете единствено на Аллах Тяля и добрина към родителите. В сура Исра. И служете единствено Аллах Тяля, съдържайте с него и добрина към родителите. На 3 места Аллах Тяля свързва служението на Аллах и добрината към родителите. Защото родител е този, който те е родил. Когато си бил малък, те е изгледал, търкал те е, хранил те е, боял те е, тресял се е на тега. След това, като си пораснал, е работил да те изучи, да ти построи къща, да те ожени, да ти създаде всички комфорти. И ако ти нямаш уважение към този родител, как ще имаш признателност към Аллах Тяля? Аллах Тяля е създател на хората, а родител е причината. Ти ако си признателен към причината, ще си признателен и към Създателя. Ако си признателен към Създателя, ще си признателен и към причината. Уважението на родителите и слушането до нас са 2 взаимно свързани неща. А неуважението на родителите и слушането на Аллах, това е една несъвместимост. Няма как да съвместни 2 неща. Неуважение на родителите и служение на Аллах. Човек идва на земята, лош родител. Това е едно противоречие, което го няма в исляма.